Добър ден, драги зрители, аз съм Аро и съм прост, няма значение. Здравейте, това ми е скина, между другото, ако не сте го виждали. И днеска снимаме 6-ти епизод по редицата на Survival Arrow and Bow. Штракам с мишката, защото съм простак и се чуи в клипа. Те, с мен е Ник 187, кажи здрасти на хората. Здравейте. Ама по-високо. Здрасти. Така. Те. Сега, днеска, чай да сменя камерата, че се нервя. Днеска какво ще правим? Първо да покажа новите работи. Да почнем. Тук някакви межеви фирми за Sugarcane, то даже не е фирма, ами някакви работи там. Значи построих още два моста. Всъщност, да, два моста са. И трябва да ги довършвам. Още ще има нататъка, тъй че това не е крайния вид. Ще има още. И тук сега се обера примитивните фирми за морко и за това. И за уит, за картофи. Так. Айде, готово, така. Я да видим с какви уникални ФПС снимаме. О, с 15 ФПС. Добре, ма не засича поне пак. Кеф имате. Те. Сега, тук обираме тия слайна. Така. Само, че тук ма дразна тази фирма. Че трябва да излизам да си вземам работите тук. И най-накрая... Днеска съм мисля да правим Enchanting Room и да довърша стаята долу там, дето се вижда се спалват зомбитата. И там мисля да направим някакви подобрения, ама ще да, ако остане време, защото сега е 10:35 точно. И късно и все пак. Нали не е много, ама пак е късно. Поне за мен да. И ще видя. Да, ето, и работите. Тука. Съдим киртофи и моркиви. И да. Кажи нещо е. Кулка. Нещо, какво правиш, например? Купа си скапалата мина. Добре. Той също играе Майнкрафт. Щяхме да играем заедно, ама те с половината се отказаха. Не знам, ще видим. И да. Малко съм разхвърлян, то не е малко, но много. Тъй, че не ми обръщайте внимание. Не знам, ще направим още малко брикс. Слабови имам ли бе? Мене? Нямам. Тук имам слабови май. 54 слаба. Време да стоя. Няма да играя. Айде, с каска ще играя. Така. Сега за начало да ви покажа още нещо ново. Значи, да, забравя да взема това, което трябваше. Тая кирка, Fortune 3, Fortune тройката, със сам вилчето се направих, нали ви показах на книга Fortune тройката и се направих. И сега ще заведа... Днеска ще енчантваме също. Един меч, една кирка ще енчантна. И ти да ми носиш късмет, чули ма? Чули бе? Ало? То с май затвори. Тук само с малко ще говоря. Добре, хубаво. Явно има някакъв проблем, момчето. Чай сега следим това, тук между другото сме на 11 левел, ако не се лъжа. Трябва да сме на 11 левел сега. Да, на 11 левел. И да, тук е някакви работи. Печки. И тук долу обикновено някакви простоти, глупости. И горе вече са ми хубавите работи. Това съм го изкопал от тук. Значи, 50-то айра не го изкопах, ма 2 стака айра не изкопах. Намерих емералди, 7 диаманта. Малко лапис. И много редстоун и много кол. Не съм много, ама пак съвсем бая така. И от тук през 3 купчета копая аз. Всъщност то през 2 се копая, ама аз през 3 копая. И да, ето тук така цялото ще е с коридори, ще изкопаваме. Тук съм. Добре, нека се връщаме нагоре. Да направим Enchanting Room-а. Значи аз в принцип сега ще го правя, не съм мислил къде да го правя или как. Сега ще го правя, да видим как ще стане. Иди. Това входче тук също... вечер, тем да спа. Така... Сега, в тази дупка бе.
лека нощ. Обанга. Те, тук някакви руди имам ли? Няма значи, не. Те, сега отиваме вънка. Надявам се да ви харесал скина и това. Нали? Това мълчите така. Enchanting Room, значи Enchanting Room е тук на това островче мисля да го направя, обаче трябва да го махна този дърт, да остане само ете на едно ниво и ще направя едно като сграда, такова. И ще стане яко. Сега ще махаме. Мисля, че това ще набързка данъс, може да не е, няма да е, защото е малко. Няма смисъл, сега ще го взема. Малко мога да го тикчавам, ако да направим. Чайте, че просто играе. Трябва да го чиста предварително, ама като съм гъс. Айде ще го чиста и пак ще се върна. И пак съм тук, мястото е готово, ето го. И сега съм си подготвил тук малко материалчета. Май нямам сигнат, ма ето да видим. Чай сега. Това, да, добре. Така. Малко стълби. И слабо е. И сега нека да почнем, значи Enchanting Room, то всъщност май трябва да направим първо това рече енчанта там. Защото аз мисля Enchanting Room да се съчетава с Brewing Stand Room, да, нали, там за колбите, за пошенките. И сега мисля как да го правя. Някак си от тук. Айде сега ще сложим това. Първо Enchanting Table, който ще е тук. Така. Так. О, да биме, сори. Така, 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 така и така. Е, това е. Мисля, че може да се енчента вече на 30 лева, ако не се лъжа. Омага, такова про няма като мене. Да, може. Добре. Така. Е, това ще е и анвилчето. Ето как го оставям. Нали, така. Сега. Тук отзади ще е едната стена. Окей. Е, така. Е, така им сега едната стена. И сега ще се отделя от тук така. Так. И от другата страна по същия начин. Опа, тук две купчета оставя, тук едно. Омага. Прост човек. Те... Сега тук пак го вземем тук. И го правим тук. Така, това например ще е Enchanting Room. И да кажем то тук отстрани съм планирал да има картина. Сега. Как да го направим? Високо ще е 3. Майте. 3. Със сигурност нямам стигнат тия тухлите и че после трябва да вземам. Така. Аре още. Ко правиш това? Още ли са в мината? Не, излязох. За другия епизод планирам да снимам, защото намерих една изоставена мина и ще снимам как я изплорвам. Всъщност. Значи това ще е така. Сега трябва да си го представя.
Значи това... Не така ще го направя. Опа, да, може и така. Значи до тука. Така. Така. Тук ще има прозорци, ще се влиза, много яко ще. Картините ще се виждат. Само че сега покрива нямам достатъчно. Сега ще да видя дали имам Stone Bricks. Тоест дали имам Stone да се направя Stone Bricks. Би трябвало да имам Stone. Кравици ми се разбягаха пак. Да видим. Имам един стак Stone, което не е много. Даже още не е много. Ама с който разполагаме с това ще такова. Така. Аз планирам някъде точно ще е така. Опа, добре. Се получи така, много. Да, е така ще е тука. Даже аз не така ще го оставя. Брюинг станда ще е от другата страна. И от тази страна. Някак си. Или... така. От тука ще. Тука ще е брюинг станд рума. А тук ще си е само това. Да, те ще го направя. Сега пак стълби ми трябват. Опа! Не така бе. Не така като някакви колони да стоят. Ще стане яко. Да му се не види. Колко съм мен, толкова съм прост. Я тук, ако го направя пак по същия начин, дизайна, да ще стане. Да, прост човек, тъп аро. Да, сега това няма да е насам, и насам трябва да. И то пак нещо се приеби начин. Няма. Аз даже покрива, то даже няма да има и покрив. Не така. Да, тук така ще го направя и ще стане много яко. Те само, че то хубаво ще го направя. Но ми трябва точно стълби. Тук му ще легна да разпа. После ще енчантнем и ще отидем долу да направим стаята. Тя всъщност аз не знам, ние пък какво ще направим. Не съм мислил още. На място ги правя работите. Слабо ви трябва да използвам някъде. О, фак. Добре. Ко ще да правя, бе? Малека съм прост, ще разпада. Боже. Бах ти идиота. Тая.
Сега какво ще да правя? Да се правя стълби. Толкова мисля, че ме стигнат. Дано да ме стигнат. О, крипър. О, фак. Що се направи? Кое става така? Защо наобратно? Не така. Чакайте, сега ще пробваме. Не бе. Да. Аха, ясно. Даже няма да има и друга сграда за приминг станция. Не, трябва да има. Защо бе? Ще направим някакви детайли тук. То откъде да почва, пак къде свършва. Няма да е така. О. Тъй. Ти имаш ли профила да ти го рекламирам бе в YouTube? За какво? Ти не снимаш, нали? Окей. Сега пода. Направо го правим слабо. Тя сега опаста няма да стигне. Или... Сега сбъркам съм много фанера. Сега, не ми кажа, че слабите няма да стигнат. Няма. Ясно.
Тъй. Що яко стана, ако? Нещо такова яко стана. Тъй. Сега ако го сложим с някоя друга картина, още по-хубаво ще стане. Колко картини ще направим? 4 картини ще направим. Затова ще ми трябват малко пръчки, не знам. Пръчки, кожа. Така ли беше? Отдавна съм правил. То това е тем фрейм. Оф, да бе. Добре, то се звъна ви. Ако не се лъжа, да. Да. Седем да организирах 8, 7. Не ми кажа, че няма да стигнеш. Ти голяма наботваца. Ти да надигаш ли някъде? Пак да повторя, това е ник 177. Не е ник, а ник 177. Нали бе? Да. Аз така. Опа. И няма да сложа една хубава голяма картина, ще му слагат 20 малки. Добре, не. Това се сменям, искам да е голяма. Не, къде се разфарчаха сега тези? Така. Ами добре, това е. Сега какво ще трябва да правим? Сега ще енчентим една кирка, един меч. Отивам до бренджа. Да вземем диаманти, то даже там ще ги направя. Или ще оставя за другия епизод, че то с май е прекалено дълъг за да става. И да, за другия епизод ще енчентнем сега и ще кажем чао. Оставам с 2 диаманта. Се постарая следващия път, като дойда да са повече. Играя на фар и ако ми се чуе, много яко. Тук обязателно трябва да осветя. Сега ми засече тук, не знам защо. Трябва да хапнем. Ник, кажи едно число. 17. 17? Да. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, бам! Смайт 4. За много. За мобове да. Пак бива. Казвай друг. Айш, 3. 3. О, фак, аз забравя, че не съм 30 лева. 27 съм. Майко, прост човек. 57 ли беше? Да, 57 бях, трябваше. Майко. Аз ще паузирам клипа за малко и като станеш 30 ще дойде и ще инчентне. Май, чао. И пак съм тук. Здравейте. И да, сега ще инчантваме. Кажи едно число, бе. Ама от 1 до 10. 7. Добре. Стига с тия числа, направо побърка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Такъв бил късмета. Efficiency 4. Значи кирката ми е страхотна. Меча също. Днеска май не ми е ден за енчант. Голяма работа, не ми пука. Ще си направя нови. Всъщност аз трябва още един меч да енчантна, защото имам 2 диаманта. Може меч или ще чакам за брадичка. И да, това беше от днескашния епизод. Довиждане и до нови срещи. Да, чао.